Привет хора, аз съм Ники и днес смятам да ви говоря за ЦСКА, колкото и сложно да е това. ЦСКА днес победи в първата битка Арда. Казвам победи в първата битка, подчертавам, натъртвам го. Дали ще спечели войната е съвсем друга тема на разговор, от която ме е страх в момента и не искам да я мисля. Но ЦСКА има някакъв напредък, мижешки крачки, мижешки. Ако приемем, че ЦСКА трябва да играе като гепард, казвам бързо животно, ЦСКА играе като охлюв. Така не става. На ЦСКА не му отива да бъде на 8 място. На ЦСКА му отива само едно място. Да, това място е окупирано, да, това място ще бъде цяла лудост, ако ЦСКА го вземе следващите 10 години, обаче аз се надявам. С Томаш надали, защото просто не вярвам. Дано да му опровергае, разбира се. Дано нашето ръководство го остави да работи. Век, че това да се случи до края на сезона е като да кажеш на Георги Иванов, че той ще бъде мозъчен хирург, при положение, че той не може чете. Малко съмнително. Да се надяваме, че ЦСКА ще направи нещо през този сезон. Защото първенството, то се доиграва за ЦСКА. Буквално. За целите за ЦСКА. Четах някъде, нали, ахаха, 5-то място. Ахаха, топ 4. Така, искам да попитам феновете на ЦСКА в момента. Хора, да предположим, че ЦСКА влезе в топ 4. Там ще бъдат най-добрите отбори в България. Почти съм сигурен, че там ще бъде Левски. За Левски няма коментирам, но те имат нов треньор, който очевидно, че си разбира от работата. Но за Левски имаш човек, който да коментира. За промяна в ръководството на Левски човека за тая работа, лично според мен. Защото той ги знае най-добре нещата за Левски поне. Но, за ЦСКА. Аз не виждам ЦСКА какво ще прави в топ 4. Съвсем сериозно. Просто не виждам. ЦСКА този сезон, отново го казвам, за пореден път, може би милионен път ще стане. Единственият вариант за успешен сезон този сезон на ЦСКА е спечелването на Купата на България. Което значи елиминиране на Арда, на Васил Левски задължително. Което значи през тези два полуфинала, вероятно срещу силен опонент, да го бием в тези два мача. И на финала, пред препълнен стадион, да победим. Ще се постарая за финала, не обещавам, разбира се, но ще се постарая за финала да присъствам на живо. И на следващия ден да направя видео, разбира се. Но искам да кажа друго, че в момента не виждам ЦСКА в топ 4. Просто не виждам. Виждам отбора на Левски, най-големият ни враг в историята. Със сигурност те ще бъдат вътре. Обаче ЦСКА не виждам в топ 4 в момента лично аз. Защото да предположим, че не дай Боже, казвам не дай Боже, ЦСКА попадне в топ 4. ЦСКА ще бъде бит като брашнян чувал. Като боксова круша. Което значи, че нямаме работа в топ 4 поне за сега. Обаче, ако вземем 5-то място, например, казвам, тогава ще имаме бараж. Като чуя бараж, се сещам за Левски. Така че, кой знае. Но, отново казвам, най-важната цел за ЦСКА, мача с Арда за купата, след горе-долу 8-10 дена, евентуално двата полуфинала без значение с кой, трябва да първия мач да или 0-0 или минимална победа. И втория мач да ги излъжем по някакъв начин. И на финала задължително трябва да бием. Но до там, дай Боже да стигнем. Аз съвсем сериозно, следващия мач срещу Ботев
се надявам да видя ЦСКА с юноши, с хора, които са готови да си починат. Защото след мача с Ботев идва нещо друго. Мисля, че точно след мача с Ботев идва мача с Арда за купата. Аз мача с Ботев съм го отписал тотално. Не казвам, че ще паднем с 10-0. Съкън. Не ни трябва такова нещо. Но мача с Ботев на колежа, нека аз предлагам Ботев, понеже се бори за второто място с Левски, с Морето до някаква степен, но най-вече с Левски. Предлагам Ботев да бъде на второ място, ЦСКА да се съсредоточи върху купата. Съвсем сериозно, това го казвам. Защото топ 4 в ЦСКА, за ЦСКА топ 4 в момента няма работа ЦСКА в топ 4. Ще завърша това видео с пожелание Томаш да ръководи отбора до края на сезона, без значение дали спечелим нещо или не. Радващо е, че чучелото Филипов се махна. Хора като мене буквално тази банкет да правим. Да се надяваме, че ще имаме нов спортен директор, който има нещо тук, а не като Филипов. И да завършим с нещо положително. Само ЦСКА, хора, и до нови срещи.